тати маму? Николь? Копили со той? И через каждый свет копишь? Что, скопишь ли эти? Чи днеска са капа, нали? А във ванната ходихме ли днеска? Какво пиеште? Какво пиеште? Чай? А ти имаш... Ти имаш две чаши. Ама ти имаш две чаши. Сега имаш една чаша. А какво ще правиш с тези чаши? Има ли нещо в чашите? Не, те са празни. Ще строиш с тях. Николай? Какво има в чашката, мамо?